По традиция и тази година преди неделя на светите правоци в синодния параклий Свети цар Борис бе отслужена за упокой на света литургия и панихида в памет на починалите предстоятели и благодетели на Българската православна църква. По решение на Светия Синод тази година богослужението бе възглавено от архимандрит Василий, протосингил на Софийска света митрополия, в съслужение с протодиакон Иван Петков. По време на богослужението бяха поменати всичките от века почивши патриарси, архиепископи и екзерси български, както и починалите митрополити, епископи, свещеници и монаси. Панихидата бе възглавен от негово светейшество български патриарх и софийски митрополит Неофит в съслужение с техни високо преосвещенства сливенски митрополит Йоаники, великотърновски митрополит Григорий, пловдивски митрополит Николай, варнински и великопреславски митрополит Йоан, неврокопски митрополит Серафим, русински митрополит Наум и негово преосвещенство мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. Песнопенията бяха изпълнени от господин Андрей Касабов и хористи от хора Свети Наум Охридски. В съботата преди неделята на светите правоци, синодния параклий са отворени за православните християни, които имат възможността също да вземат молитвено участие в заупокойното богослужение и да се помолят заедно с архиереите на БПЦ за душите на всички починали предстоятели, архиереи и свещенослужители, отдали живота си в полза на църквата и отечеството. С признателност спомняме всички архиереи, иереи, диакони, монаси, монахини, благодетели и благоукрасители на Святата ни Църква и се молим за тяхното, за техния вечен покой. Бога ги прости да бъде вечна при победта им. Амин. Почившим патриархом, архиепископом и екзархом българским и всем архиереем и иереем, дяконом, монахом и православным христианин, потрудившихся на пользу святейшей церкви българские и сотвори их.